Здравейте, деца! Днес ще четем 13 залагалки. Гатанка. Защо ли някой не ми казва скъпи? Защо ли някой не ме чувства мил? Защо в реката никой не се къпе, а всеки вика бягай? Какво мислите, че е това? Не ви чувам, по-силно. Браво! Един крокодил. Крокодил зелен желае водна топка да играе. Да, но сякаш, че напук да играе никой тук. С крокодил не е съгласен. Отговорът не е ясен. На брега, щом изплази, там е същото. Сълзи крокодилът взе да рони и дори на едни клони щеше да виси обесен. Но чу от дървото песен. Тя с вълшебната си сила впечатлила крокодила и решила от страшния звяр той да стане наш другар. Никой да не краде, никой да не яде, всички с него да играят. И това, деца, е краят. Но все пак, дечица мили, не играйте с крокодили. Край. Благодаря ви, че ме изслушахте, деца. Много се радвам, че ви четох от тази книжка и довиждане до другия път.